Тогава защо Хан Крум е толкова суров в основополагането на законите си? Такива готини момчета няма как да не ги питаме. Момчета, дайте да ви зададем един въпрос. Гледате ли театър? Не. Не. Добре, тогава защо Хан Крум е толкова суров в основополагането на законите си? Щеш да е по-лесно, ако беше казал да. Със сигурност ще е много по-лесно. Добре, момчета, какво трябва да те накара за да дойдеш на театър? Не знам, брат, аз не ходя много по театър. Да бе, разбирам те, ама примерно сега някаква мацка и да искаш да я впечатлиш. И каже, мацко, така, дай те заведа на театър. Това е... Сигурност те трябва самия сюжет да е интересен. Това е много добре. Добре, примерно, какво ти харесва? Самата артистичност, която съм виждал като цяло, хората, които ходят по театър са артистични. Мен това ми харесва. Аз обичам стил. Личи си, стила е на ниво, значи трябва да има и стил в театъра, защото... Извинете, значи Цезар Пачоти. Не. 10 000. Иначе ги познавам, да. Добре, значи, примерно давам ти представление. Ромео и Жулиета би ли гледал? Бих, да. Все пак, някаква нали, класика, мацка, с да. някаква мацка. Така фащаше по такова, мадам. Туто бе, Ромео и Жулиета. Значи, виж какво, задача, предизвикателство. Сега ще сложим като едно обещано на господарите на ефира, че ще дойде на Ромео и Жулиета, нали така? Там сме. Така че слагаме сега. Има го. Хайде хон да едем.